Здравствуйте, YouTube! Аз съм Амин и снимам на Need for Speed от това нова поредица. И сега играя малко по-добре. Так не започна. И съм променил от края. И да, малко нещо се знам. Как се казва. И ще се дам да се стигам. Само че не правилно. И изчакайте да ме нареди, защото малко не е видно, защото е сутрин, не знам, и да сега изчакайте, че малко е такова, малко е бавенко да равнеска. И ето започваме. Така, окей. Рейдинг, окей, почваме. Рейдинг, аз се напишу видео, гумите, не така смисъл. 6-2 позиция сме. Добре, 5, още по-добре. И да започнем вече да ги късаме. Няма да използвам нито, защото това е сигнал, да почти винаги бидеш. Ще ги скъсаме и сега, от това го знам. И малко. И за това ще направим така. Нищо ще надава. Къде след това. И да. Вече сме втора позиция. Няма откъде да се притесняваме. Последно това. Не е с хакня. Или какъвто бот, че е много бърз. И след малко ще приключим. Мисля, да. Просто да. Какво да кажа? Няма какво много да кажа. И финала ще е там. Както се знае. Ние сме почти първи. И това беше обратяване от мен. Така. Да сменим от третия път. График. Малко да побързам. Ще карате. Така, бяхме първи, видяхте. Сме на добра позиция, 5 за 6 нещо. И искам да видим какво печелим. Добре. Сега да се видим какво. Се запалям. И да приписваме тач. Сега да вече ради. Ще се телепорт на Discord. И ще да има по... Сега ще посебера 2 диамантчета. Не, диамантчета. И ще спирам тук, защото мисля, че стана прекалено много. И да. Малко ми е без гласа, не знам защо. И се размирайте за Иванцева. Той ми е приятел, но за Иванцева, който чуки, обаче си изтървах шишето, имам шише за до себе си и да увидим моя диамантчета. Диамант е да увидим. И сега ще съберем един диамант и сега да приключвам. Приключвам, защото мисля, че няма смисъл по-дълго да го правим. Малко ще поддивчим. Това изчакайте се. Добре, това ще направя, ще приключвам клипа. Защото защото не искам да снимам повече. Complete. Окей. Това да се уложим. Така.
tocca schione. Ok, va. Adesso va. Mi sa. Vabbè, vediamo se ti adesso lo score.